и аргументите на Руската федерация и Сърбия. До края на деня посланник Стането Кирилица по частната сръбска телевизия ТВ Хепи, президента на Сърбия призна, че имал обещания България да заеме позиция въздържал се за резолюцията на ООН за клането в Сребреница. Изненадах се. 5 минути преди заседанието вярвах, че България ще се въздържи. 5 минути преди заседанието. Трябваше да се случи нещо, за което се договорихме. Сега няма да влизам в детайли, но нещо стана и не стана. В предаването Вучич казва още, че за първи път изнася тези подробности за заседанието на 23 май, но без да цитира кой от България е обещал да работи за сръбските интереси. Темата предизвика политически спор в разгара на предизборната кампания. Дългогодишният дипломат Стефан Тафров обяви, че иска премиера Димитър Главчев да подаде оставка като министър на външните работи. А от ППДБ поискаха да бъде изслушан на извънредно парламентарно заседание утре. Това е опасно за страната. Той няма качеството да бъде министър на външните работи на България. Грешката е, че господин Главчев се опита да промени една дълголетна позиция на България, която признава Сребреница за геноцид. Поздравявам Лъчезара Стоева, посланника ни в ООН, че с аргументацията си е предотвратила това злощастно развитие на събитията.